Няколко важни момента за постигане на добра позиция на детето в слинга с хълки. Номер 1. Високи хълки. Около ключицата или по-нагоре. Добре подреден плат през хълките. Воденето на бебето в слинга става като свободната ръка поема краката на бебето отвътре и отдолу. Не започваме ето по този начин да се опитваме да направим нещо. Напротив, ръката поема краката и бебето се спуска съвсем лесно в слинга. Друг важен момент е да го спуснем пред нас, така както ще бъде детето, и да го центрираме. Не да работим докато все още е на рамото ни и се страхуваме да го пуснем, то не може да вземе добра позиция. Напротив, спускаме го пред нас или на хълбок, в зависимост от възрастта на детето и нашите предпочитания. Оформяме си седалката, придържаме тялото на бебето, след което повдигаме само горния ръб, за да нямаме набръчкан плат по гърба на детето. Повдигаме го до необходимата височина, така че да има подкрепа на врата, след което вече можем да започнем да затягаме плата. Държим, законтраме плата под дупето, за да не се притесняваме, че той ще се изметне и че седалката ще бъде развалена, след което започваме да затягаме равномерно в посоката, от която идва плата. Не дърпаме надолу, не дърпаме настрани, дърпаме в посоката, от която идва всеки един от лъчите. Често срещан на грешка и пропуск е, че тук не дърпаме. Трябва да усещате как плата се затяга хубаво около вас. Не просто да си подавате плата напред. И нещо друго, което често пропускаме, съсредоточаваме се само върху горната или само върху долната релса. В подкрепата на гърба и врата и в подкрепата на таза. И всъщност пропускаме средните сектори, които са изключително важни, защото ако има едни хлабави средни сектори, ще се радваме на една много хубава дълбока седалка, хубава М позиция, но всъщност бебето ще е увиснало и няма да има подкрепа на гърба, а буквално все едно се люлее на една въжена люлка, която минава само през краката му. Тогава започваме да забелязваме, че и краката на бебето посиняват в ринга. Това е често срещан проблем и той се причинява именно от това, че имаме добре оформена седалка, хубава дълбока, с затегната долна релса, но тук няма никой. Ние искаме да имаме целообразна форма на гръбначния стълб, но искаме този гръбначен стълб да бъде подкрепен в същото време, така че обръщайте внимание на това.